Stigl, po Stigl. To bym tam może... To skarczył. Last week, what? Пушка. Пушка. Пиши 22. Пиши 22. Пишу, мы не тражим после. Вторую минуту на ксет. Все таки ты кажу у нас, не сейчас там. Ты ги пишу, но не тражи мне вопрос. Пазим, пазим, пазим. Не, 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 не,
24-40. А имаш ли нещо, не видя тук? Няма бърници, ако не беше голки вече. Що биде? Дай малко дълбочина. Ритъце, нема. Дай малко дълбочина. Върни. Прибери. Ритъце. Майко, прибери, бе. Те ритъце, прибери още. Тръгвайте с топката! Идеме долу!
Ajde, bez slabi su li, ajde. Hej, faul, svira! Če pišuševa, 28 i 5, piši. Малко промашиваме, добра акция беше. Нема, лошо е, не е височко и... Това там да се качва, да бъде на това, блин. Ти видам после там. Полувремето. Яце ти, яце! Жешко му е. И претрачаво. Браво. Фаул. Фаул. Претрачаво, вие. Марко! Марко! Там бе! Шо ви сака, бе? Иди, ао бе! Ей! Туле! С Марко! Ати влизай! 31 и 50 се пуска. Пишу ви неки има нещо, ще става. Толко ли ви дебе да пи има? Аз имаше тека ми остана и на мене. Кой ще ти рай? Не, му камерата нищо не съм гледал. Доближи, лате! Айде, доближи, айде! Средината, пи! Наша! Айде, пи го доправим! Айде, пи, айде, правим! Айде! Така, спесла я! Айде, айде! Чу голман, отлично е. Отлично! Айде, лази! Ай, от първо бе, 33-30. То трябваше от първо да шутне. А? Какво ще беше?
Voze, puti je napred i igraj sam. Ajde, dobro, dobro. Ideš, ajde, ajde, samo u dobliži, neka, počivaj tu, počivaj to. Pa se lazu, pićem. Protračava, ne li graš? Koliko? Pozadi ne okolo imaš. Ile? Skorki da li je Donev? Da. Ajde, ajde. Da. Ajde, koji blizu? Potre tase, potre tase! Abe, tase, potre me! Ти имам стало ко глупо. Направам го, тука го завъртам пак. Чинем. Prekin, dobro. Ajde, dobliži go, dobliži go, Marko. Podlja, fleska, do podlja, Angele. Pipe, čovek, dva, dule, čovek. Dule, to je. Čato, še podlja. Ajde, za grbovi, Ace, za grbovi. Mira. Dule, ne gitu. Имаме разговори на... Тише! Внимавай там, внимавай! Айде, гумана, гумана! Ара! Айде, айде! Айде, айде! Видиш къпе, не бъде за къде, че го имаш! Е, Кириско! Купаш! Мини му отзад, отзад! Дай, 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 дай малко да обучива! Гърго, как си каз? Кикен дошто ти пала, да? Ай, тасе, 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 аре, би го по-рано, тасе! Тасе, удави на толе, бе, на толе, не ме интересува, ти не имаш работа, там кой го пие, бе, играй! Вътре, вътре, дуле, вътре! Полека се, не бръзне! Thank you.
Да, да, мисли, да. Не, не, така беше. Иле, долу право. Судите, не дадо знак да си ти е. Не дадо, какво? Па не свирна. Го гледайте, бе! Не може да си не само дай знак. Odlično! Vatre ve tase, vatre ve! Uvedemo čovjek! Bože! Tase! Ove, prestani da iskaš tukav do nego, be! Vodiš mu čovjek, be, vodiš, be! Vlez vatre i čakaj tam, be! Ajde, ajde na nego, ajde! Ajde! Така, стой сега при него. Остай гома на диска. Ти ги нападиш, Ник. Остай гома на диска. Е, Алекс, Алекс, моно. Ник. Един сам. Зад, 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 зад. Гири сега, геле. Ай, веш, шиш. Разменете се, та се разменете за Шишков. За Шишков се разменете, та се. За Шишков се разменете. Айде! Дуле, дуле, дуле! Влез в играта, дуле! Браво! Не знам. А се. Айде, шише, шише, играй! До нечо, бъде ми до нечо! Марко, айде, доблиш! Марко, не чатам! Не чата се! Супер! Айде, Марко, искате, Марко! Добро, добро, добро. Добро. Играме, играме, ајде. Добро, добро. Ај. Играме. Пази го, вај, пази. Черна кожа. Тука нема офсайд, диви, диви, офсайд се не дигат тука. Patek. Deja.
Αλέξη, προς ομάδες γίνεσαι, Αλέξη! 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 Ρε, καραβιέ! Μέση! Άρε, Τόμι, ότφουρι μου! Όπα, όπα, друга, друга! Саша, не бързе, давай тука, дай да си играеме, Саша! Да си играйте, бе! Така! Айде! Пипе, айде! Его Пипе! Его Пипе! Добре! Добре, добре! Айде, вземи я друга! Айде втората! Айде, Биво! Айде, Биво! Мишо, Мекше! Браво! Айде, Биво! Боме ти! Наше! Браво, добре! Ник! Ей! Стей! Good position. Кирагу. Не смея топка да се губи. Да. Пет души бе, пет души на двайца. Айде, айде, върни назад, върни назад! Браво! Олагнича! Айде, айде, айде! Айде, сега, бава, бай, пръска се тига! Айде го помени, айде шо. Да нема се. Е, цяло време от преска ти, айде. Нема. Айде, играй, играй! Брате, Агеле, Мик! Ето, Агеле! Алекса, нема кипро ги атис! Айде, дай малко на тази, дай малко дистанция! Дай ще ви помоси! Еди сам, отзад, още отзад! Браво! Ти с 8 и 10. Те паме. One.
Кој го даде гол? Мандак. Мандак. Номеро 10. Номеро 10. Браво, Лаки, браво си, ајде. Браво. Дуле, ајде, известно не, известно. Тука е, тука е Ласен, тука е Ласен. Памети, памети. Ајде, добри, ајде се отпускиш. Се тренери сега. Хови, чувек, да хови. Јесте. Оди еден тука, Марко и Дуле, смерили се, оди еден тука. Марко, Марко! Оди овде, оди овде! Мачо! Мам! Се ке дое, Марек, ке дое, Марек! Марек, иде! Ево од доле слетува, бе. Не, не. Од тука полетуваат. Кучи ги направиле таа таа. Кучи бре, кучи бре. Доле дига, играјте бе. Дуле! Е, Дуле! Чека да ме дигнеш. Абе Дуле, има судија, бе. Дуле, не да не спираш да играеш. Дуле! Играйте бе! Ајде играй бе! Шишко се разправа. Ајде, гома, гома! Али ми крошо хоро за... Е, Георги! Е, Дуле, последно! Нема да спирате да играете, играйте до свирка! Георгош! Георгош! Ацо, ацо не е така нещо. Много спор. Айде, излез на топката, излезте! Не ми стойте там! Близо, близо, доближи до хората, доближи! Добре, дъжи! Браво! Айде, Дуле! Абе, Раста, ей! Миро, Миро! Айде, трябва това паше! Излезте, излезте, излезте! Andreas, ga ti je Kristo što ga sada. Ja si Alek, ti izlezi. Ajde, izlaz. E sad se vrni, e sad vrni, e sad, sad kad igraš. Ajde, Saša, Saša, iskaj ove. Ne, sad, pet ništa, pet ništa. Ne, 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 ima Peter, alo, ima Peter. Trpljive. Ajde, Darko. Odlično. Ajde, ajde, ajde. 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 Пестор! Шо биде, обсед ли беш? Шо ти беш? Не би готвен? Трябва че изгод. Там!
Која прва машина е бе? Шишка. Манда ти беше шишка. Шишка. Празни го, не. Шишка, бедно се пробачиш. Шишка ли беше? Шишка. Чиз го я, викам го взема. Втората коп! Хайде! Ракове! Ракове си! Твърда лек. Слънцето му посвета. Thank you.
Втора минута! И шо бе вие прва лига, бе? Шо е работа? Втора минута! На касет.
12 и 15. Тринадцать и тридцать. Чули ли пушка? Да. Right now.
20. А фаул беше во. Айде, ако може да тепаме пушка, чукче, ако може да тепаме. А? Ето са еми, бе. Thank you.
Пичи 25-та. А що викаш скоро? Собари у 5 сату си дойде.
Абе, пушка не може да я докараш. Айде още 10 минути. Не е нашо.
še 5 minuti. Пенални? Не. Четирист. Thank you.
45-та? За малко.